В студиото ни гостуват двама млади музиканти, те са около 25 годишни. Единият идва от Мадрид, другия пристига от Лондон. Концертът им е тази вечер в Археологическия музей от 19 часа. Това са Атанас Кръстев и Евгений Генчев, които, само да допълня, обаче имат своята дълга кариера и всеки от тях има около 15 награди от международни конкурси до този момент. Добро утро. Добро утро. И добре дошли. Разкажете ми, какво правите вие в Мадрид, а вие в Лондон в момента? И как се събрахте тук? Аз уча в Кралската академия в Мадрид при професор Наталия Шаховская. Тя е била асистент на Мистислав Ростропович в Академията Чайковски в Москва. И съм там вече трета година. Едно страхотно място. Тя е една така частна академия, чийто патрон е самата испанска кралица. Едно място, което предоставя страшно много възможности за концерти, солови, камерни изяви и така нататък. Преди това сте учили в музикалното училище и в академията в музикалната академия в София, където успоредно с това сега в момента карам докторантура вече. И така, прескачам от София в Мадрид през цялото време. Смятате ли да се върнете в София? За постоянно имам предвид или много бих искал. Мен няма по-хубаво място от дома, наистина. И много бих искал да мога така да продължи кариерата си както по света, но все пак да съм си тук в България. Сега продължаваме с пианиста Евгений Генчев. А вие в Лондон специализирате, живеете там за постоянно? Значи аз след като завърших музикалното училище в Пловдив, аз пловдивски възпитаник, аз успоредно с гимназията аз учих също в Холандия и като завърших тези две заведения, след това отидох в Кралската академия за бакалавърска степен, бях прият с пълна стипендия. След като завърших миналата година, продължих за магистърска степен в Guildhall School of Music and Drama с Ронан Охора и Мартин Роско. Там се уча в техния клас, като успоредно с това съм също и в пиано академията в Имола с Борис Петошански, който е един уникален просто преподавател. Той е последният ученик на известни пианист и преподавател в Московската консерватория също. Нейгаус, Хенрих Нейгаус и Лев Наумов. Само да ви питам, как щяхте ми отговорите как се събрахте за този концерт, но вие къде виждате пътя си? Обратно към България за постоянно или за постоянно в Великобритания? За сега съм в Великобритания и там е удобно, там се създават повече възможности, по-динамичен е артистичния свят, ако можем да го наречем. Но си търся поводи да се прибирам от дома. Ето един от поводите. Това е един много хубав повод. Но освен това, надявам се в близко бъдеще да мога да съм установен тук и да пътувам просто от България. Как се събрахте за този всъщност трети пореден ваш концерт? Ние всъщност се срещнахме преди години на един курс в Холандия. 2010 година, където всеки от нас имаше и рецитал и така имахме възможност да се чуеме, и така да разбереме кой как работи в процеса на работа. Така че имахме идея от много време да направим нещо заедно. И така преди една година и нещо... Тя взе да озрява точно преди около година. Да, се видяхме, викаме, дай да направим едни концерти. И така се появи възможност да направим два рецитала съответно на Камерния фестивал в Пловдив и на Софийски седмици в София това лято. И адски много ни допадна да работим заедно. Концертите имаха страхотен успех, така че решихме да продължим и съвместната си работа.
И не след дълго изкочи тази възможност да свириме на фестивала Аполония, което лично на мене ми е мечта отдавна, защото аз много пъти съм го посещавал като дете. Но не като участник. Не като участник, като слушател. И така имам само хубави спомени, свързани с всичко това, с това прекрасно място с Созопол. Какво можем да чуем до вечера? Концерта от 19 часа в Археологическия музей тук в Созопол. Каква е програмата? Ами, ние така сме направили една много разнообразна, същевременно балансирана програма, без да залитаме прекалено в някакъв определен стил музика. Ще чуете творби от Брамс, Дефая, Христосков, Ростропович, Чайковски. Така че има от всичко по-малко, но мисля, че е много добре така подредено. Лека лятна програма, която да не натежава на публиката и същевременно да е забавно. И да доставя удоволствие на изпълнителите и на вас. Абсолютно, да. Добре, много ви благодаря на добър час тази вечер от 19 и надявам се да имате поводи да се връщате в България и да свирите Ние заедно. също. Благодаря. Благодаря.